Българска връзка в епицентъра на смъртоносен атентат в Истанбул. Това са новините на Нова. Здравейте! Койо Кървави е един от най-посещаваните туристически райони в Турция. Нов антирекорд. Най-много двойки на матурите от началото до сега. Стотици на бунт заради плаж Болът. Едни сватба за други прадва. Бройни дни преди откриването на европейското по футбол, поглед отвътре към Стад де Франс и безпрецедентните мерки за сигурност, съпътстващи турнира. Така, кървав атентат в Истанбул. 11 души загинаха, близо 40 са ранени при експлозия на полицейски автобус в централната част на града. Автобусът минавал през оживена градска част, близо до Капалъчърши. В този момент до него се взривила кола-бомба. Загинали са 7 полицаи и 4 цивилни граждани. На разпространени веднага след трагедията кадри се вижда и автомобил с бургаска регистрация, който се намира непосредствено до взрива. Според външното ни министерство обаче няма данни за пострадали българи. Чухме експлозия. Бомбата се взриви точно когато полицейски автобус минаваше. Беше кола претъпкана с експлозиви. Чакаше ето там. Загиналите са 11, ранените повече от 40. Експлозията е станала в непосредствена близост до натоварена спирка на метрото. По чудо други хора не е имало, защото спирката в този момент е била затворена. Ние имаме мъченици. Сърцата ни кървят за тях. Но всичко си има цена. Тази борба ще продължи до края на света. Борбата ни срещу тероризма няма да спре. В близост до взрива се е намирал и нашия сънародник Джан Тайко Джайомер. Помислих си става земетресението, понеже до взрив. Като чух, отидох до мястото и имаше ранение много. Не допускаха полицаите, защото може би съмняваха, че има и друг атентатор. Джантай също е видял колата с бургаска регистрация. Не можах да ги видя, дали са били там или пък нещо уранени. Те са паркирани. Между другото, аз всеки ден ги виждах там. Българските власти нямат информация за пострадали наши сънародници, а българина, на чието име се води колата, откриха в дома му в Поморие. Преди 8 месеца продадах една кола на един молдовец и явно е пътувал и е бил в момента в Истанбул. Малко по-късно Джантай е видял още една кола, този път с софийска регистрация. Истанбул е един от най-посещаваните градове. От България към Турция ежедневно тръгват десетки автобуси. За сега отказали се от пътуване няма. Има обаче страх, особено у хората, които са избрали да живеят в Турция. Гледаш да не излизаш на по-таки места. Бягаш от калабалка, това. И за децата се вълнуваме да не им стане нещо. Въпреки страха обаче и точно както след всеки подобен терористичен акт, хората се опитват да не се подчиняват на ужаса. Щом Европа не мога да се пази, тази си спокойно място няма и гаранция. И всички знаят, че това няма да свърши скоро. Кой е отговорен за атентата? Каква информация имаме до момента? За това ще говорим сега с международния ни редактор Александрина Аврамова. Алекс, докъде стигна разследването? Добър вечер. Все още никой не е поел отговорност за атентата, но Анкара смята, че зад него стоят кюрдски сепаратисти, които са извършвали подобни атаки и преди. По непотвърдена информация, вече има и 4 арестувани. Кои са те? Турските власти пазят мълчание. Бомбата е била поставена в кола под наем и е взривена дистанционно. Опасенията са, че терористичните актове ще навредят още повече на туризма, а войните в съседни Сирия и Ирак са създали мрежа на ИДИЛ, отговорна за серия от самоубийствени атентати в редица турски градове. Последният взрив в Истанбул е от преди по-малко от месец, на 12 май. В резултат на тази несигурност, турската икономика очаква през тази година рекордни загуби. Цели 12 милиарда долара, а все пак летният сезон тепърва започва. Александрина Аврамова с последната информация за това. Благодарим. Следим темата и в късните ни новини. А сега в новините отново образованието на фокус. И отново негативна класация. Рекорд по двойки на матурите. За това ще говорим сега. Yeah.
Най-много двойки на матурите и то от както се правят матури в България. Мия Димитрова с цифрите и с изводите за тях. Мия. Здравейте. Равносметката изглежда така. Над 4000 двойки са изкарали зрелостниците на първата матура по български език и литература. Близо 6500 са изкарали двойки на втората задължителна матура. Пълните шестици са 131, а тези, които не са заслужили дори двойка, т.е. изкарали са 0 точки, са 59 ученици. И още от тази година имаме 4600 ученици с по две отлични оценки на фона на 2300 двойки, които са изкарали всъщност и на двата изпита оценка САП-2. Най-добре от училищата са се справили немската гимназия в София, следвана от испанската, американския колеж и 73-то училище отново в София. Хиляди двойки и тази година, но Министерството намери повод за похвала. Този път опазихме матурите и за съжаление това се вижда и през български език и литература. Смятам, че за първи път в Министерството се прави подобна мащабна защита на класните стаи, където се провеждат матурите. И моята новина за всички, които от тук нататък ще държат матури, и моето послание е много сериозно. Няма да ви дам да преписвате. На фона на похвалата и заканата продължават разследванията на прокуратурата, след като екип на Нова успя отново да покаже, че теч на матурите има. Този път с бонус – диктуване по телефона. Първи въпрос – Б. Втори въпрос – В. Показахме и как сайта на Министерството, в който се качват всички матури, може да бъде разбит. Без проблем. И две минути след началото на втората матура вече имахме всички тестове. Експертите обаче били сигурни, че дори да има опити за преписване, продавачите не са успяли да стигнат до зрелостниците по време на изпитите. А ето и обяснението, защо има толкова много двойки по български език и литература. Първосигнално бихме могли да кажем, това е поколение, което пише повече във Фейсбук, отколкото на хартия. Поколение, което по-често може да бъде автоматично изправена една грешка, без да се напрягат да учат правилата по граматика и правилния български език. И още изводи. Съвсем очевидно е по-високото представяне на момичетата. Близо 7500 зрелостници няма да получат дипломи. Разплете се мистерията и около това колко са седмокласниците, които също няма да могат да кандидатстват, защото са получили двойка на изпитите. Те са 16800. За новините на Нова, Мия Димитрова. А след образованието здравеопазване драстично урязват броя на леглата в общински и частни болници след въвеждането на националната здравна карта. Ще чакат ли пациентите за лечение? Възможно ли е да се стига до закриване на лечебни заведения? Отговорите сега от Марина Малашева. Намирам се в едно от лечебните заведения, в които съкръщаване на легла ще има. Тук урязването ще бъде с около 60%. А иначе в частните и общински болници в страната е предвидено намаляване на болнични легла с между 20 и 90%. До тук се стигна след като беше изготвена националната здравна карта, според която от 38 000 легла 3600 са излишни. Ще се стигнали до фалит на болници и съкръщаване на персонал. Разказваме с Анелия Веселинова. В Златоградската болница се лекуват не само местните. Лечебното заведение се грижи и за пациентите от общините Неделино и Кирково. А лошата новина е, че леглата тук се намаляват с 20%. Аз като дойдах тук, постъпих на кушетка. И една вечер изкарах така мизерно. Та на другия ден да изпишат някои, да настаниха мене. Винаги е пълно. Аз съм чакала колко дни, за да постъпя. Дано ни е късмет да пътуваме, защото като не можем да пътуваме, къде ще идем? Ще се умреме и нека. Увеличеният бюджет на болницата през тази година щял да спаси положението с намалените легла, но само до някъде. Ще се работим до тогава, до което имаме пари. Когато надвишим лимита, ще има листа на чакащите. Урязване на легла ще има и в десетки други общински болници. Сред тях са Севлиево, където съкръщението ще е наполовина, Луковит, Козлодуй, Кубрат и Тетевен. Тези хора, специално в по-малките общини, за мен там ще има голяма драма, тъй като нито имат средства да се придвижат и да намерят болница, където да получат медицинска помощ по здравна каса, нито пък могат да си позволят да платят медицинска помощ в съответната болница.
На база на картата здравната каса избира коя болница да финансира и коя не. Затова и прогнозите за някои от тях са лоши. Не само съкращаване на персонала, и фалити на лечебни заведения и закриване на лечебни заведения. Много хора казаха, много хубаво да има здраве. Ето и здравна карта сега. Тя всъщност е лимит по дейност. Това е здравната карта. Здравната карта вече е обжалвана по съдебен път. В края на месеца ще стане ясно дали Конституционният съд ще отмени прилагането на националната здравна карта. Информация на Марина Малашева, благодарим ти. Сега към Северното Черноморие. Хиляди хора на протест заради емблематичния плаж Болът. Плановете на държавата да ограничи достъпа на автомобили до него ядоса жителите и на Каварна, и на Балчик, и на Българево. Преди дни подстъпите бяха затворени с бетонни ограждения. Ще се стигнали до гражданско неподчинение. Искра Урумова. Здравейте, от Болата е един от най-красивите плажове в света, заради чиято достъпност се разбунтуваха всички жители на околните населени места. Бетонните заграждения, които са препречвали пътя до тук, са на около стотина метра и вече ги няма. Хората обаче са категорични, че това повтори ли се, готови са на всякакви протестни действия. Както си е повтаряли, младите хора ще избягат. И ще дойде време, както щатите направиха резервати за индианци, да направиха резервати за защита на хората. Той го каза за едни сватба, за други брадва. Залата в село Българево се оказа тясна за всички недоволни от решението на Екоминистерството да ограничи достъпа с коли до Болата. Това беше шокираща новина от тук нататък. Как се развива туризъм? Че на мен не ми е ясно. Защото тук нищо конкретно не казах. А вие какво искате? Ми да си действа къщата ми, както и Болата да е отворена, зеленка, да има къде да ходят гостите на селото. Затварянето първо, според мен, е фатално за живота в това село. То ще бъде ликвидирано на практика. По простата причина, че тук се събират много хора през лятото, няма къде да плажуват. Това е единственият и най-хубав плаж. За да се стигне до него пеша, трябва да се върви около 2 км, възмущават се хората. И искат ивицата да бъде дадена за стопанисване, както много други. От Министерството обещават да проучат възможностите и да има нова среща. Те хората са готови на абсолютно крайни мерки, ако не се решат затваряне на пътища. Бойкот, стачки и така. Няма да бъдат взимани допълнителни мерки да бъдат предприемани, докато не се намери решение на всички основни проблеми като комплекс. До тогава пътят до Болата остава отворен. Всички, за които плаж Болата е любимо място, а и живеещите в района, чакат решението на въпроса и се надяват на нормален туристически сезон. Искра, благодарим за информацията. Искра Урмова. Безпрецедентно нападение над полицейски началник, шефът на антимафиотите в Силистра Илиян Великов е наръган с нож и то посред бял ден пред полицията в града. Нападателят му е нанесъл няколко удара с нож по тялото и по главата. Великов е бил прегледан и освободен за домашно лечение. 30-годишният нападател е задържан. Според прокуратурата нападението е извършено при среща между двамата. Свидетели обаче твърдят, че шефът на отдела за борба с организираната престъпност е пострадал при опит да спре сбиване между други двама мъже. Сбили са две момченца млади, но доколко чух дошло от Англия гостенче. Ебе, малко хулиганска работа е. Или пиянска, една от двете. Те първа ще уточняваме мотивите за това, което е извършвало лицето. Защо ги е извършвало, по какви причини. Брутални случаи на физическа саморазправа и даване на пари срещу огромни лихви. Това разказват свидетели за кмета на Галиче Ценко Чоков. Той и сина му Мартин и още няколко души бяха арестувани след зрелищна полицейска акция. Днес съдът реши, че скандалният кмет и синът му трябва да останат зад решетките. Пускане на длъжници с кабел в кладенец, побоища, палежи, сексуални издевателства. На това са били подлагани длъжниците на Ценко и Мартин Чокови, разказват свидетели. Заради показанията им, а и защото има опасност да извършат ново престъпление, съдът ги остави под стража. От това, което прочетох от показанията, така ми и се изведе едно така за мен самата усещане, че хората са се страхували. Защитата контрира тезата на прокуратурата за страх в Галиче и внесе 400 подписа в подкрепа на Ценко Чоков. И изявяват възмущението си от твърдяното, че същия е управлявал и манипулирал хората по селото и нанасял или упражнявал физическо насилие.
Сред казалите добри думи за кмета Чоков са местния свещеник, както и директорките на училището и детската градина в Галиче. Не само, че не е опасен, напротив, той е социално ангажиран с проблемите на селото. Според други жители на Галиче обаче, подписката не е спонтанна. Бас на Ценко с белия джип новия, от къща в къща, ходеха и казаха на хората, подписвай се тук в подкрепа на баща ми, защото той излиза. Смятате ли, че Ценко Чоков от ареста ще дава команди да му събират подписки? Въпреки добрите думи на 400-те съселени на Чокови, съдът беше категоричен, че има достатъчно доказателства срещу тях. На свобода обаче остава Касъм Касъмов, също сочен за част от групата. Касъмов е общински съветник в Бяла Слатина и бивш кандидат депутат от ДПС. Ролята му е, че той участва в имотните измами, които тепърва ще се разследват. Ще се разследва начина на придобиване на имотите в село Галиче. А в Галиче вече се готвят за завръщането на своя кмет. С нова дограма. Нови мерки срещу битовата престъпност. Държавата призна, че досега е безсилна срещу този проблем. Какво ще се промени в бъдеще, ще ни разкаже сега Надя Ганчева. Надя, здравей! Здравейте! Всъщност след среща с Сдружението на общините днес, вицепремиера Румяна Бъчварова призна, че всички взимани до сега мерки за борба с битовата престъпност не са дали никакъв резултат. И може би защото полицията до сега не е успяла да се справи, МВР ще потърси помощ както от общините, така и от всички институции, които могат по някакъв начин да помогнат с борбата с кражби и грабежи, които са най-често срещани по малките населени места. Какви мерки предстои да се вземат и всъщност завладяла ли е битовата престъпност селата, дори само на няколко километра от София. Реалността там видяхме днес. Държавата призна, че губи битката с битовата престъпност. Смятам, че мерките до сега не са дали необходими резултати. Това мисля, че всеки един от вас може да го констатира и да се съгласи. Отчайващо е. Ние го знаем много отдавна, но лошото е, че те много късно признаха, че не могат да се справят. Само на няколко километра от София, в село Гурмазово, няма неограбена къща, както в много други села у нас. Кражби, то не е за приказки. Ние вече станахме за раздел. 2-3 човека ги умреха от тази работа. Един ходеше тук, като душеше един възрастен и човека на второто, третото душа не умре. Получи инсулт и умре. И не каза кой го душа. Полицията опита всякакви мерки. Изпращаше жандармерия, слагаше камери, но ефект според хората няма. До сега не се знае кой. Никого не хванаха. За тая вечер 12 кражби. Без да хванат нито един. Нашата община има на разположение трима полицаи, които няма как просто да обиколят цялата община и да си свършат работата адекватно, при условие, че ние разполагаме с 8 села и град Божурище. А защото няма полиция, хората са се обучили да разследват и да се пазят сами. Ние сме се обърнали на пъдари. То е смешно. Може ли нощеска да тичаме като луди по пижами, по гащи, кой как... Кучето се разлае, ние звъниме на комшийката. Роза, какво става? Ние сме малумни ли сме? Какви сме? Министър Бъчварова заяви, че полицията ще опита ново лечение за престъпността. Този път с помощ от общините. А те поискаха затваряне на всички вратички в закона, през които досега се измъкват престъпниците. Съществува вече доста голямо напрежение срещу определенията за маловажни нарушения. За кого е маловажно едно разбито жилище на възрастен човек на селото? И доколко той е с ниска опасност, след като се повтаря 10 пъти от едни и същи хора. Поискаха и повече правомощия за служителите им и общинските полицаи. А хората от селата смятат, че полицията вече е загубила шанса да се справи с престъпността. Извършителите винаги оставали неизвестни, кражбите неразкрити, а къщите разграбени. Общините поискаха и всички полицаи да им се отчитат по време на съветите, които правят с това, защо не могат да разкрият дадено престъпление. За да бъдат изпълнени обаче всички техни искания, трябва да има промени в закона. А това може да се случи най-рано на есен. Надя Ганчева с новини от МВР. Благодарим ти. Нов закон ще пази потребителите от колекторските фирми. Събирачите на дългове вече да могат да съдят длъжниците само по традиционния ред, а не с арбитражни съдилища, поиска омбудсманът Майя Манолова. Според нея така ще се спре практиката хора да бъдат осъждани, дори без да разберат, че срещу тях има дело.
Писмата за дългове, носени от кмета, разказват историята на Иван Христов, който оглавява село с 650 жители. И ако съответното лице е осъдено, да речем, за някаква сума от 20-30 лева, с адвокатските хонорари и другите, сумата нараства, стига до 300-400-500 лева. В други случаи, самите хора, които ги обвиняват, вече са покойници, лекен пръст. Разказ втори. 20-ната лева, които Антон дължи на мобилен оператор, имат история от 2013-та. Първо уточнил недоразумението. Не съм ползвал никога този мобилен оператор. Пожелали му хубав ден. Тази година му се обадили отново. Научих януари 2016, че съм осъден. По телефон? По телефона, да. Да заплатя сумата от 177 лева. И задал логичния въпрос. А не можахте да ми се обадите, примерно, преди делото? От колекторската фирма Търсил Антон не коментираха случая пред камера, но обясниха, че за всяко задължение, което изискват от хората, имат документи. Тук се тръгвахме, но аз случайно го съзрях. За да не среща разочаровани граждани, Майя Манолова търсила с камера арбитражния съд от сигналите. Намерила го трудно. Затова предлага промени в три закона. Те нямат никакъв ангажимент да имат публичен регистър, да имат минимални стандарти, не пазят архив. Съдът си взема зали под наем и обикновено му ползва тези в един голям столичен хотелски комплекс. Напротив, архив има, показва председателя на един от столичните арбитражни съдилища. Това къде се провежда съдебния процес и в каква обстановка определено има значение, но не е значение за изхода на процеса и за неговата легитимност и за неговата... неговото качество. Все пак хотелска конферентна зала допустимо ли е според нас? Да, допустимо е. Ще ви кажа, това е масова практика по света. Според Манолова, хората с дългове към мобилните оператори, фирмите за бързи кредити или енергото, често не разбират, че са осъдени. Узаконения рекет, който силните на деня, чрез арбитражни съдилища упражняват върху българските граждани, придобива характер на пандемия. Симпатично изказване. По данни на бранша, у нас има 30-40 арбитражни съдилища. По-малко от половината членуват в официалната им асоциация. За новините на Нова, Велина Сашева. А производители на домашна ракия отново са на протест. Стотици казанджии от страната се събраха в Кресна и затвориха международния път за Гърция. Недоволството е срещу законовите промени, според които те могат да произвеждат ракия само 6 месеца в годината от 1 юли до 21 декември. Протестиращите настояват да отпадне изискването да варят ракия до 500 литра, защото инвестицията в нови, по-малки казани ще бъде пагубна за тях. Изобщо не ни позволяват да работим. Как да изхарваме хляб? Ние сме обречени. Имаме работници, фирми, закриваме. Как ще продължаваме? Ще продължаваме на фалит и удараме. Как ще се препитаваме? Ние от какво половин година? А трябва да плащаме здравни осигуровки и други осигуровки и всичко. А нямаме право да работим. Просто нелогично. Няма никаква логика това нещо. И светкавична реакция на държавата след репортажа на Нова за скъсаните диги на река Стряма. Заради пробойните водата заплашваше да залее 4 села в Пловдивско. Как проблемът беше решен, това разказва сега Благой Бекриев. Здравейте! Скъсените диги на река Стряма накараха тук на крака спешно да пристигнат двама министри. Министърът на околната среда и водите Ивелина Василева и министърът на земеделието и горите Десислава Танева. След като се запознаха с рисковата ситуация, двете разпоредиха спешно тук да влезе тежката техника и да започне да укрепва опасната дига. На три места река Стряма е скъсала дигата и имаше опасност да залее 4 села. Поредна безсънна нощ за жителите на село Трилистник. Еми, тая нощ не можахме да спим. Тя така бучеше реката. Те от тук сигнализираха, тук има денонощно хора на станцията и наблюдават и сигнализираха, че там подкопа много. Вероятно обаче последната безсънна нощ, защото след като разказахме за проблема на хората, днес започна аварийното укрепване на дигите. Само за 12 часа след репортажа на Нова телевизия дойдоха двама министри, заместник министри, събраха се всичките отговорни институции и се взеха решения и най-важното се изгладиха недоразумения, които спираха да се вземат спешни мерки по укрепването на дигите на река Стряма. Това се случва, докато реката още е в коритото си.
Ще бъдат премахнати и изкуствените острови, които спират проходимостта на водата. Виждате, че нивото на реката е сравнително ниско, то е на около 3 метра под бермата, така че няма опасност от високи вълни, не се очакват рискове от разливи. Горското предприятие ще подпомогне този процес, като почисти тази дървесна растителност от утре. Работата по укрепването на дигите ще продължи до края на седмицата. Само аварийното укрепване на дигите ще струва на държавата 80 000 лева. Изготвен е проект и за цялостно укрепване на Стряма, но неговата цена е 30 милиона лева. Пари, които държавата няма и ще търси следващите години. За новините на Нова, Благой Бекриев. Нова реформа в средното образование. Учениците от професионални гимназии вече ще учат срещу заплащане, защото ще започват работа по специалността си още преди да завършат. А бизнесът и кметовете сами ще поръчват на училищата какви кадри са им необходими. Обучение 2 в 1. Първо теорията в класната стая. Сега премести хвоста, вижте какво пише там. А след това и практиката в сервиза. Подготвяме се предварително и вече следствие като дойдеме на тук, започваме да практикуваме и всеки един от учениците минава, показва го, практикува общо взето, докато не го научиме. Така и милиони са учениците му в професионалната гимназия по транспорт в София се подготвят за бъдещата си работа. А от следващата година часовете по практика в клас ще са много повече. Брой часове и дни да бъде в сервизите по работни места. Два или три дни от седмицата хората, които се обучават по дуалната система, трябва да работят на истинско работно място. Така хем ще учат, хем ще работят, а учебниците и програмите в клас ще се разработват заедно с бизнеса. Обучението ще протича с засилено присъствие на учениците във фирмите на конкретни работни места. Тази карта ще показва на бизнеса къде в страната какви кадри се подготвят. А според нуждите на местната икономика, кметовете ще могат да откриват или закриват професионални училища. Да съобразим обучението, което се предлага в професионалните гимназии с бизнеса, който се развива в съответния регион. Крайната цел – бизнеса да намира нужните кадри, а учениците бързо работа след завършване. Точно в тези държави, в които има дуална система на образование, безработицата е най-ниска. По-добре да имаш професия, която ти гарантира сигурна работа, добра заплата и добър стандарт на живот, отколкото да си безработен с диплома за висше образование. Това и целта на Емилиан и съучениците му, да започнат работа в сервиз веднага след като завършат. Излизаме с професия от тук. Готова професия. За новините на Нова, Георги Георгиев. Опасно в Париж. За какво да внимават пътуващите за европейското? Екипът на Нова на живо от лятната столица на футбола след секунди и още. И още нови тапи в София заради мащабни ремонти. Юни. Швабел Вайс. Плюс 384 покачване. 6. Линц. Плюс 438. Както и краят на една епоха. Няма да ни казват вече нивото на река Дунав в сантиметри. Безпрецедентни мерки за сигурност във Франция по време на Евро 2016, което започва след броени дни. Близо 100 000 служители на органите на реда ще се грижат за безопасността на феновете и на отборите, но повече за това от специалния ни пратеник в Париж. Яна Николова. Как изглежда Стад де Франс броени дни преди откриването на Европейското първенство по футбол? С оператора Кирил Тасов имаме уникалното удоволствие да надникнем тук и да го покажем на вас, зрителите на Нова телевизия. Виждате, в момента текат последните приготовления, а първите 90 минути от това първенство ще бъдат изиграни на този стадион от отборите на домакините Франция и на Румъния. Виждате, флаговете на двете страни вече са издигнати ето там на трибуните. Иначе този матч ще бъде наблюдаван от 80 000 зрители тук на стадион Стад де Франс. Това е по големина стадион в Европа. Стадион, който донесе много радост на французите, защото именно тук те спечелват своята световна титла през 98 година срещу отбора на Бразилия. А този стадион е донесъл обаче и много тревога, защото през ноември, знаете, след 3 самоубийствени атаки тук в района на стадиона, беше убит един човек, загинаха десетки. Ето защо мерките за сигурност този път ще бъдат безпрецедентни. Безпрецедентни мерки за сигурност предприемат френските власти по време на Евро 2016.
Най-големи усилия са съсредоточени в Париж, където в рамките на месец ще се проведат 5 срещи на стадион Парк де Пренс и 7 на Стадио Франс, включително откриването и финалът. Усилия се полагат и за сигурността на Международния прес-център, на официалните хотели на УЕФА и на трансферите на отборите. Френските власти ще разположат допълнително над 3000 служители на реда в Париж и околностите, заяви началникът на парижката полиция, като подчерта, че силите на реда са готови за голямото събитие. Навлизаме в труден период и не можем да кажем, че няма никакъв риск. Страната ни е застрашена от удари навсякъде, не само в фен-зоните и стадионите. Смятам обаче, че сме толкова подготвени, колкото трябва да сме на фона на това предизвикателство. На територията на Франция продължава да е в сила извънредното положение, въведено след атентатите в Париж. То дава специални правомощия на полицията и ще бъде в сила поне за сега до края на месец юли. А тук на Стад де Франс започват репетициите за голямото откриване. Затова бяхме помолени вече да си тръгваме, тъй като какво точно ще се случи, до някъде от организаторите все още се пази в тайна. От Париж, Яна Николова. Благодарим. Във връзка с засилените мерки за сигурност от външното ни министерство предупреждават всички пътуващи за шампионата, че ще има детайлни проверки на документи и багаж, както по границите, така и на стадионите и фензоните. Лица без документи няма да бъдат допускани, обемист багаж и забранени предмети, като ножове, фойерверки, алкохол и вувузели трябва да се оставят за съхранение при властите. А всички, които няма да пътуват до Франция, гледайте най-доброто от европейския футбол, естествено с перфектното качество на картината и коментари по каналите на Нова Broadcasting Group. В София нови задръствания от днес. Причината започват мащабни ремонти на основни улици и булеварди. Къде са най-сериозните етапи? Найде Хамдан с отговорите. Добър вечер. Ето една от най-новите етапи и най-новите затруднения за шофьорите тук до мен. Това е ремонтът, който започна отнес на булевард Владимир Вазов, на един от мостовете, които не са ремонтирани от много години. Този ремонт ще продължи чак до моста Чавдар надолу в 6 км участък, като ще бъде подменяна както настилката, така и тротуарите и осветлението тук. За всичко това ще струва 16 милиона лева. А хората, разбира се, вече са възмутени от задръстванията, които са се получили тук, въпреки че самите те признават, че това е много дълго чакан ремонт. Отъснявате ли си от графика сега? Не очаквах. Колко? Повете съм 10-12 минути назад. Потрошихме си колите тук, постоянно минаваме всеки път и много е зле. Колко време сте вече в тапата? Ими, може би около 15 минутки тук за 1 км. Това трябваше отдавна да се направи. Просто. Този ремонт тук ще продължи половин година. Това обаче не е всичко, тъй като в края на месеца и началото на следващия започва да се работи по още две места в София. Разширението на булевард Черни връх до околовръстното шосе и по булевард Витоша в района на НДК. Надя, благодарим за информацията. Надя Хамдан. Журналисти и университетски преподаватели настояват за връщането на Лили Маринкова в Българското национално радио. Емблематичната журналистка и доскорошен програмен директор на програма Хоризонт беше освободена с заповед на новия генерален директор Александър Велев. В протестна декларация се казва, че решението лишава ефира от едно от култовите имена на Българското национално радио и е неприемливо за голяма част от колегията. От БНР съобщиха, че Лили Маринкова е освободена с решение на управителния съвет на радиото, тъй като тя е в пенсионна възраст. И още промени в радиото след 57 години в ефира. Край на бюлетина за нивото на река Дунав сантиметри. За края на една епоха, Христо Калофаров. Говорит София. Прием сведения. Агентство изследвани поддержки реки Дунай, а буровни реки Дунай в сантиметрах. Хидрологичният бюлетин за нивото на Дунав вече 57 години ориентира речните капитани. До днес, когато БНР и Изпълнителната агенция проучване и поддържане на река Дунав спряха излъчването на бюлетина. В ръцете си държа последния хидрологичен бюлетин, който слушателите на Хоризонт трябваше да чуят днес. Кърнойбург, плюс 409, спадане 14. Вилдунгсмауър, плюс 423, спадане 8. И така нататък, и така нататък, още много градове. Този бюлетин е за днес и не видя бял свят. Този бюлетин е за днес и не видя бял свят, да. За първи път в прогнозата за идващите два дни за нивото, град Силистра е в застой. Само шанжмон. Така се получава и с самия бюлетин. Застой. Роман Михайлов е един от гласовете на бюлетина в последните три години. Споделих на много мои приятели, че това е една ера нивото на река Дунава, която си заминава. На шега си го казах, нали, че сон шанжмо. Тази култова реплика потъва в
реката. Роман вече няма да се занимава с нивото на Дунав, поне не от студиото на БНР. Плували ли сте скоро по Дунав? Не, не ми се е случвало. В интерес истината на Дунав съм ходил само един единствен път и то в Русе. А сега дали ви се иска да го направите? О, със сигурност ми искал. И с едно сантиметър, че дотида да измеря нивото. На място. На място, да. Що се отнася до нивото на реката в сантиметри, тези, които имат нужда от информация, ще могат да я намерят на интернет страницата на агенцията Проучване и поддържане на река Дунав. Но няма да могат да чуят прекрасния френски на дамата пред микрофона. Concernant le niveau du fleuve en centimètres. За новините на Нова, Христо Калоферов. Да, точно така е. А сега ще ви срещнем с една телевизионна звезда. Казва се Златка и я познавате от рекламите. А каква е тя в живота, разказва Калина Влайкова. Наистина ще го дадем на дядото. Отиваме да го нанесем на дядото. Айде, носи, носи, носи. Браво. Ела тук до мен. Дай го на дядото. Вземи го. Дай го там. Айде, браво. Виждали сте я да държи лале и да гледа телевизия, да се усмихва на момиченце, но най-популярна стана, когато купи и занесе кафе на младите си стопани. Ако тази реклама беше част от филм, щях да подавам документи за Оскари в животните. Запознайте се с Златка, талантлива и търсена актриса с 5 годишен стаж и множество снимачни дни зад гърба си, която на всичкото отгоре се издържа сама. Кой вади повече пари, ти или тя? Ами, в някои случаи тя миналата година с нейни пари изкарани отивахме на море за 10 дни. Тя като германска туристка. Седи, напечея жегата, сама отиде, влезне във водата, направи 2-3 дължини, изтръска се, погледа морето и се върне до караваната и пак легне. От рекламата Златка вече прискача и в киното. В момента снима заедно с екранния си и домашен партньор Бич му в голяма американска продукция с плеяда холивудски звезди. Имената им още се пазят в тайна. Тайната на обучението й. След 6-я месец вече тя разбра, че един вид аз съм господаря. Един вид аз съм този, който дава храната, дава любовта, дава играта. И така тя разбра, че аз съм и най-добрият приятел. Все пак има и вроден талант. Златка е наследник на елитно полицейско куче в Швейцария. Баща и в Цюрих на летището вкарва повече хора в затвора, колкото може би българската полиция. Затова, като истинско куче с потекло, има не едно, а две имена. За чужденците – Голди, за българите – Златка. Косматата Златка. Защото другите, черната и руста, са заети, остана само косматата. Освен космата е и добра. Никога не е хапала човек, нито лае. Един единствен път се е озъбила на друго куче, което нападнало болно дете в парка. Златка е една истинска дама. Не само в киното, но и в живота. За новините на Нова, Калина Влайкова. Нова, лидер в ефира за трети пореден пролетен сезон. Медията увеличава аудиторията си в основните възрастови групи, като сред младите ръстът е от 14%. Новините на Нова също увеличават дела от зрителска аудитория. С всяка една от емисиите си, централната емисия е привлякла 12% повече зрители в активна възраст от началото на тази година. Благодарим ви за доверието. А група на българския футбол по-европейски казват... Петър Стоянов е с нас. Какво е новото? Датски модел, 14 отбора, сред които и ЦСКА, който ще използва лиценза на Литекс, но повече след малко в спортните новини. Благодарим. Да, Гери след малко пък ще ни разказва за дъждовете от нас. Хубава вечер. Лека вечер, до утре. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.